Здравейте на всички, аз съм Балан. Това е поредният ми епизод на Направи се сам. Нещо като продължение на един от предходните ми клипове ще бъде, тъй като днес ще ви покажа как да направите едно яке обикновено дънково да изглежда още по-свежо, тъй като днес ще слагам пачове или апликации за дрехи, бродери, както искате ги наричайте. Това е якето, върху което ще слагам пачовете. В момента е доста актуално този вид залепяне на пачове и така нататък. Това е якето, което направих в един от предните епизоди, как да го разкъсате и как да го избелите. Сега ще ви покажа как да налепим тези въпросни пачове върху него и якето да стане още по-свежо. Това са въпросните пачове. В описанието под клипа ще дам линк, откъдето можете да ги свалите, т.е. да си ги поръчате. Аз си ги поръчах от AliExpress. Трябва единствено да си направите регистрация и да си ги поръчате. Не е нещо особено. Пачовете са изключително хубави и качествени. Цената на 25 са пачовете. 25, цената е около $5, което за мен е абсолютно нищо, предвид че в България, ако искате да си купите един такъв, например, струва около $1,20 и просто не се заслужава да си купувате от България. Пристигат бързо, на мен ми пристигнаха за 12 дни и така сега ще ви покажа как да си направите това яки, така да изглеждат свежо. След като сте си избрали какви пачове искате да използвате, аз си избрах тук около 6-7 на брой. Може да изберете съвсем произволни места, където ги сложите. Ще ви е нужна ютия и лист, с който да покривате пачовете, за да не нараните самия пач. След като сте поставили пача, поставяте внимателно листа отгоре, слагате с ютията и леко натискате и търкате и засичате около една минута. След като е готово всичко, просто внимателно махате и както виждате резултата е на лице. По същия начин продължаваме и с другите и ще ви покажа накрая крайния резултат. Ето и резултата след като съм залепил пачовете. Сега остава само да го облека якито и да видите какъв е крайния резултат. Така, братенца, това беше клипа за днес. Надявам се да ви е харесало това, което направих. Ако искате, можете да се абонирате за канала ми, да харесате клипа, да пишете най-вече коментари, предложения и мнения за следващи клипове, какво искате да видите и какво искате да ви покажа. И така ще се видим следващия път. Peace out, точки. Аз съм Балан. Стей се, мафака.